Здравейте всички, аз съм Готика47 от WorldHSTV, ето че отново се завърнахме за 15-ти път в Brawl Stars, където тук до мен ще бъде, разбира се... Готови за атака! По-скоро там. Готови си да ги размажем. Познавате ли го този човек? Напишете му ника в коментарите, ако знаете как се казва този пич. Сега съм си избрал Джестера, но преди да почнем да играем, искам да кажа нещо много важно и то е да се купите от моя мърч. Вижте, имам прекрасен мърч на Brawl Stars. Това е моята вудо кукла, облечена като Леон или Лайан или Лион, както искате го наричайте. Така че този дизайн е наличен в сайта ми, линк в описанието, g47.shop, даже и Shadow Fox се купи. Сигурен съм. Да, скоро ще качи снимка с него, обещава. Другото нещо, което може да направите е ако пазарувате от ozdon.bg, цъкнете линка в описанието на този клип, защото така при всяка поръчка ще подкрепите мен и канала ми без да губите абсолютно нищо. Просто вземете линка и се го сложите в букмарк, всеки път като отворите ozdon.bg, използвайте моя линк, така ще подкрепите мен и канала ми. И за последно, обещавам последно, ако пазарувате от desktop.bg, smartphone.bg, smartwatch.bg и всичките сайтове от тяхната фамилия, използвайте промокод G47 за от 3 до 6% намаление на вас, на васта поръцка. Вие се поръците от 3 до 6% намаление на васта поръцка и аз ще поръца някой друг лев да мога да купя нов компютър. Така че пестете пари и, също, и ми дайте пари. С всеки лайк помагате да ме изкарате от мазето. Да, на 4000 лайка пускам Shadow Fox от мазето, защото изяри всичката луканка. Сега, Шадоле, какво правим днес? Имаме много неща за изпълнява. Имаме 1000 квеста, като дори един от тях е да игра с Честър. Въобще няма да ги гледам всъщност. Аз съм просто прекалено добър. Разбирате ли? Прекалено съм добър. Така че ще играем. Какво искаш да играем ти? Искаш ли играем Showdown? Слушай ме много добре. Имам 8 win streak. Усми! Какви са те, бе? Оле, майко, аз половината от тия герои не ги знам какво правят. И аз не ги знам. Ти като имаш толкова инстрик да беш кога да взема по-слаб герой. Оп! Плоп! Плоп! Добре. О, аз този герой, не го помня много добре всъщност. Помня, че майко като хвърлям топчето си, става да повече. Едно. Две. Оп. Браво. Добре, убихме един. И аз тук отгоре целя някакъв пидж, дето иска да ме цели. О, това е моята любов, де си фърна главата. Че, ела тук, ела в посредата. Кой е това, бе? Не знам. Хвърлям! Взех му джема, ела помощ! Чакай, няма помощ. Изпариха ли те? Не осъзнах, че това ще ме убие толкова бързо. Добре, бей, надиш. Не, бе, спокойно, аз съм далекобоен, бе! Аз съм далекобоен, не се притесняй. Окей, казвал си. Аз съм убиец. Виж го то! Айде, бе! Добре, спре. Чакай, това са за тебе. Давай, взимай ги, няма да оста! Трябва да сдобаш! Не мога да сдобя. Така, аз съм mid-range, не съм много close, нито long. Да, ти си далеко боен. Това сега въобще не си помня какво правиш, честно казано. Не съм играл този герой от Мойто ли? Не си помня Star Power какво правиш. Абе, ultimate не знам какво правиш. Добре, внимай. Помня, че хвърнах някакви неща, които болят. То дойде да ма цели, нищо не направи. Аз убих един. Ялатка. Че, ела горе. Ела горе. Едвам. Остана само това. Той е мъртъв е. Добре бе, найс. Пънш! Че. Къде? Не си помня кой ми прави супера. Мисля, че правиш различни неща според това. Давай, убиваме го. Ма сега ще спавни приятели си, нали знаеш? Тоя много са изхитри. Сам дрепна се, че точно на нарежи. Ай. Не, сега ще го убиваме това. Внимай. Браво, бе! Айде, бе! Първа игра, първа победа! Точно така, давай сега, have fun! 57 000, аз ги научих как се играе. Добре, днес Shadow научи как да играе. Вие може да оставите коментар да кажете кой според двамата е по-добър, въпреки че аз имам някакви технически затруднения. Телефона ми почва да умира, така че моля ви купете си мърч, така ще изкарам някой лев да си купя нов телефон, че копчетата ми тук се натискат самички, герои ми хори където си иска, но е лошо положението. Телефона ми прегрява в момента, разтапя се. Спонсорирайте му нов телефон, че трябва му. Дай да изинам те. Значи гледай, аз правя повече и повече демидж. Значи третия ми удар прави повече демидж. Не, двете кутики. Чакай, под мен има човек. Не, няма човек. Оле, ние сме в сала. Ние сме салами. Дай спокой. Станаха много минички глупости, това сега ще стреля там. Дай се дръпнем с хилни. Почти умря. Ако бях по-напред. Аз ще седя тук в този храст, никой не би очаквал. Така, оп, мъртъв. Убихме тостера. А робота? Отим да убия. Ето, малкият бомбардировач. Че, нека си взема. Да, еми така трябва да.
Къде? Аз искам да ги избутам назад да отидат при другите. А, ти се дръпнаха много назад. А, дясно. Може ли да оцеля още един път, поне да се запълня? А, мога. Добре, сега имам хелт. Това мисля, че мога да го пусна само върху себе. Ева, принцесата. Принцесата? Опа, избягай. Не. Мале, мале, хилвам, мале. Хилвам. Оле, аз съм мъртъв. Оле, аз съм мъртъв. Не си. Аз ще пазя. Оле, много лошо, много лошо. Дай да путим тия с чесън. Не, не, един удар трябваше, защо не ми помогна? Защо не каза не? Защо не? Защо не ми помогна? Всяка... Оп, перфектно, той ти ги направи, той ти ги направи. Давай, ти си, перфектно се получи. Давай. Ти си, браво! Айде бе, убих го! Браво, не трябваше да бъдеш. Това всичкото беше част от моя план. Аз да отида там да умра. Да умра, да може той да ги... Другия да им пусне ултимейт да ги събере специално за теб. Та пак осъсмей там бе. Леле, умирам! Че, внимай. Какво направих бе? Тая убих. Чакай, трябва да са хилна, лошо ми е. Дай се дръпнем. Не, те ми взеха джунглата мъче. Дай да се дръпнем. Да, опа! Ти си? Ти си, брат, ме! Че! Мале! Аре, замина! Оле! Замина, аз ти казах! Аз как оцелявам тук, нямам думи! Човек, 50 000 деймич! Виж, имам 0 кю! Ти имаш, аз съм 47! Аз направо, разбираш ли, потъми не тече, тя направо е язовир! Добре. Живота е хубав всъщност. Аз правя много малко демидж с този герой, ама не съм се научил как да играя, разбирате ли? Не съм се научил как да играя. Едно от най-тъжните неща в тази игра е, че си изпуснах бонуса с 100-те звездички. Още не мога да преживея. Добре, какви са тия хора? Какви са тия неща, които се появяват върху тях? Не знам, някакви много странни герои. Искам хората да кажат в коментарите. Това е защото имат ранкт или? Ранкт. Най-вероятно да. Е, то стинкаджията е тука. Опа, той е мърт. Сега го убивам, ейс. Верно, ти просто го сгази, да. Верно. Аз просто го изпарявам. Аз бейтвам, идвай в средата. Да, оп. Аз убих още един, чакай. Един е за мен в средата. Добре, аз идвам, взимам ги тези джамбо. Така. Не, аз умрях. Но ти взех единия джамб. Добре. Не беше върт, но... Той сега ще го убият. Той не знае, че аз съм тук. Виждаш ли го къде седи и умира? И аз след 5 секунди се спавам. Да, знам. Чакай. Аз отдалеч. Добре. Е, един път не мога да го оцеля. Та е силна гора, знаеш. Те взеха много джамове за един мене. А, запокарят ни? В гръб? Да. Гръб. Ето, трябва да го убим. Той е мъртъв. Внимай с това. Тя не може да стреля. Мисля, че ауто е. Може да го убиш? Не, ама, защото му спомна човека в същия момент. Това не е добре. Това беше клонинг. Буквално точно го атакувах и му се спална приятеля. Оле, мале, виж какво е вкусно, мале. Така, аз отивам за долните две, че отиваш за мисля, че имат рейтинг, мисля, че е ранкт рейтинг просто. Да, и аз така мисля. Отиди за тази лява, аз отивам тия долу. Да. Аз там мога да убия лесно. Някой проблеми ли ти прави там или? Това да бяха проблеми! Това беше изпаряване. Ти видя ли ги те какво направиха? Ако можех да оцеля още един път. Поне ти взех доста джемове. Кой е това? Къв това пръси бе? Нямам никаква идея, ама излез силен. Убей го. Така, оп. Тие спават. Мале. Ама тия стрелят, всичкото им стреляне е през стена, те са да стоп. Да, като чесана. Така, оп, мъртъв. Чакай, тук за докаля единия, дойде до мен. Добре, преви. Това е сега бомба ли? Това мисля, че е бомба. Ще го запазя този път, ще го използвам с мозък. Леле! Чакай, пазя бомбата! Уби го! Давай. Сута. Опа. Така, то, прибих и тоя. Чесън е горе! Хващаме го въгъла, няма избор. Това въобще не оцелих с тази бомба, само това ще кажа. Айде бе! Това беше лесно. Направо го смазахме. Въобще не мога да цяло нещата с тази гара, но съм слаб. Няма го игра сигурно за първи път от 5 месеца, така че. Йей, Ямзи ми е любимия. Добре, дай сега пуснем нещо друго. Добре. О! Какво е това? Кутия? За моята душа? Аз сторих рейер. Още е рейер. Супер рейер! Какво ще е обаче? Точки, добре. Другото? Двоен експириенс. Биако, живота е хубав. Какво може да пуснем? Джем граб. На баскетбол съм много слаб. Хот зон. Никога не съм играл баскетбол. Хот зон. Хот зон. Давай да видим кой е това. Горещата зона, разбираш ли? И след това може и нокаут, защото това не знам кое. Пак отидеш в чалготеката ти,
Това ти е дансинга отпред, разбираш ли? Окей, okay, разбрах. Сега, схемата е следната. Трябва време просто да си държим микрофона, да не се дига нагоре, за да може да начуват хората. И трябва да презем точката в средата. И всички имат някакви иконки, които не разбирам какво значат. И да. Виждава, той е равен. Той е отбор чет. Затова ще ми даде да губя. И те имат газ. Дай, уби, уби. Не. То, кога събра такова? Не знам, мъжото. Аз не мога да ги доближа. Да, това е много зле. Така. Но аз съм по-добрия газ. Не, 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 обаче мога играем много зле за близко. Да, да, така е. Та ще ме уби! Така, тая е мъртва. Кой това? Ох, това е ама, трябва да бият то кактус. Аз не мога да убия със сигурност. Ей, крокодил, който е това. Чакай, това ще ги уби? Това ще... Не, това прави много малко. Стар гърл, давай бе, човек, давай бе. Напарайте бе. Кво е това сега? Не бе. Фани тоя стън, мухлио. Добре. Аз също идвам. Те идват. А, бягам, той ще ме напляска. Ще ме напляска. Така, оп, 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 той умря. Браво, браво, дойде да пляска тебе. А. Кво е това сега, някаква прадня ли имам? Мога ли да им прадна? Стойте на това. Пърдя. Човек, аз се пръднах към тебе, видях. Оп, аз направих дабл кил тука. Добре, добре. То, не че има значение да сме всичките на поинта, ама... Аз не се знам какво ми правя. Не знам какво ми правят всичките неща, знам, че хвърлям някакви бомбонки, стън имам явно. Оп, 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 оп. Давай, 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 то дясно аз ще го фанам. Да, я убих. Убиваш ли? Добре, аз я убих там. Браво, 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 задобряваме. Задобряваме, аз се науча герой някога. Оп, ударям така, да глядам. Той е мъртъв. Така, не, не, убите, убите. Давай се то. Е. Айде бе, смазахме ги този път. Дай, какъв е реплея? Отново за... Е, това е, това си ти да. Тук е да ги изпарихме. Да, да. Добре, добре, добре. Добре, падаме, но и биеме. 56 000. Да, ма виж, аз имам най-много хилинг, а? Аз съм най-добрия хилър. Да, да. Сега, 10 джема. Оу, джек, защото като кача утре, няма го кача днес кешадора. Да, и моля. Аре, правим го, правим го. Бро, аре. Правим го сега, такъв е то, убито, той е убит, yeah. Нашия убит! Искам победа, да знаеш, какво е това, трябва ми. Раста? Какво е това скачаш? Налага ми се. Какво този е избяга това? С един ми джем. Аз не знам какво става, някакъв подскачащ има тук. Дет не мога го отцеля 15 пъти. Лагна ме, лагатна ма! Леле, купи си телефон, готио, купи си айфон. Не, аз купил този буклук никога, няма почвам нов акаунт никога. Така, обихин. А, убиваме таз, няма как, няма как убихме. Аде, аз се убих. Ча? Човек има толкова герои, дето не знам какво правят въобще. Той ме притеснява от стрим, между другото. Бум. Дай, мене. Сега, ако ти трябва щит, бих ти помогнал, ама. Аз се само убих. Ай, а, тя ме спаси! Видя ли какво направи? Тя ме избута към вас. Не знам какво е станало, братле, не знам какво е станало, просто живота ми е труден. Умирам. Давай, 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 това презрачи между другото пълните, знаеш. Това презрачи пълни, ако виж не презрачите по мапа, пълнят. Това са моите презрачите. Браво е, професионалисти сме. Маймуна с пръчка! Маймуна! Така няма проблем. Умря, умря, нищо нямаш. Аз не знам, защото притесняваш. Аз даже не знам, защото притесняваш от маймуна с пръчка. Аз, например, бях се пръчил през цялото време. Така, мъртви са. Джиджи. Маймуна с пръчка! Маймуна с пръчка! Нямаш шанс маймуна с пръчка. Нека имаме какво стана, а тук не е края. Бихме ги. Кой е най-много демидж? Да. Едно ясно. Аз? Знаеш, маймуната с пръчка, човек, не му се получи. Както казахме, днеска съм ти учителя. Днеска ги биеш много. Давай, правим го. Правим го! Убиваме ги! Сега слушай каква е схемата. Аз трябва да ги бия и като стане бой, добре, да те спася със щита си. Което не знам как ще стане. Значи биеш ги, докато не ги пребиеш. Не, аз като ги целя изпалваме не балончите, после балончета може да ги ползваме да се хилваме. Ако минем добре през тях. Значи спамваш балончета, аз ги взимам и ги довършвам. Точно. Аз стоя назад. Какъв то герой, бе? Това е тази музика. Кой? Наше? Това музика, бе. Аз не чувам музика. Това е мъж балон. Мале. Да, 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 и те имат балон. Така, оп. Не, не. Трябва да вземеш двата джема. Нищо няма да взема. Наше ще ги вземе. Не. Това ще го убя. Аз ги взех, бе. Добре. Окей, найс, найс. Айде, бъдам оби. Идва да му убий! О, не. Давай, нашия, влизай!
Така, така, влизаме, влизаме. Давай, имаш ти. Да, мърти са, мърти са, мърти са. Ивоника, Ивоника. Отивам да го взема. Помощ, помощ. Еми, повече от това не мога да направя съчля. Топ, топ, топ. Какво прави червения призвък? Май, тяхен просто. Ааа. Той да ме уби, помощ. Той ще ме уби, той ще ме уби. Давай, вие ще го убите. Зеги, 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 зеги. Така, тебе джем имам, аз съм човека джем. Аз съм човека джем. Чакай, 4800 хелти, колко имаш? Същи, вземете това, вземете това. Давай, ти си. Правим го! Не, аз имам повече. Ела тук, че съм. Ела тук, зелен, че съм светещ. Та, мина отстрани, иска да убива. Тя няма проблем. Аз съм се скрил. Ой! Добре, че щита. Добре, че щита. Така. Добре, няма значение. Умрях. Умрях, но и станки. Айде! Нях, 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 нях. Явим повторението. Той влиза вътре, парди им два пъти, им взема последния джем и се тръгва като първия пич. Точно така. Това ли беше? Да. Я да видим сега какво става. Чай сега. Най-хубавото нещо в целия епизод. Идвате и тука. Нека видим. И цъкате на... О, по... Я да видим сега какво става тука. Имаме точки, които ще си ги съберем. Имаме една звездичка. Рер. Рер, рер. Е, вкусно. Пак е рер. Доста вкусно. Коинс. Аз не знам на кое ниво съм. Е, сега ще видим. Добре, 100 точки за мек. Остават ми още много. Цак, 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 цак. Митик! Припомпил го и не, митик! Пари! Какво ще даде, герой? Нищо, 500 скот, брат, сладна фа! Добре, пак. Пак е много добре. Супер рер! Я? 100 коина. Още 100 за мек, добре. Супер рер, ко? Трябва легендари. Още 100 коина. Човек, това трябва ли ми наистина толкова злато? Ей, джемове, найс. О, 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 е, това ще е само рерка. Е, дъбъл. Окей, 1000 точки, добре. Цак, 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 цак. Е, е, преди с кутините се беше друго обаче. 20 блинк взех! Амейзинг, богат съм. Добре, остават ни още много за мек. О, защо толкова много? Аз съм станал 12-то ниво, което въобще не е зле. Както винаги, да ви напомня да си купите от прекрасния ми мърч, да използвате промокод G47200BG и да цъкнете линка за Озон. Това е едно от най-важните неща и най-вече абонирайте се за канала, защото 80% от вас не са абонати. Е, как го правите ви? Абонирайте се! Телефона ми ще се подпали да ги снимам тия клипове и съм целият потен, защото... Трябва нов телефон на готвя, така че изгледайте видеото, коментирайте и лайквайте. Да, давайте за алгоритъма, защото трябва нов телефон. Ще взема нов телефон, няма ми спече толкова, няма ми се пържи в ръцете, но... Хора, това беше всичко, поръче гледахте, вижте и видеото в канала на Shadow Fox, ако въобще го е качил, ако оцелял и ще се видим следващия. Ай, чао!